места в квартала има наистина, където няма течаща вода, хората не разполагат с хигиенни, примерно с дезинфектанти. Не всеки може да си позволи дезинфектанти. И ние давахме наистина начини, такива някакви алтернативи, където могат, нали, хората дори, нали, обяснявахме, че дори обикновения сапун, не течен сапун, а съвсем обикновения сапун свърши много чудесна работа. Всичките тук, целият факултет спазваха. Мене на ръце, маски, дистанции по 2 метра и това е. То като цяло обществото е разделено на две, но в квартала се получаваше същото. Имаше хора, които казваха, нас не е страх, такова нещо няма. Другите бяха супер изплашени, но от мой опит, който работя, аз работя повече от 18 години в този квартал, наистина аз този квартал не бях виждала толкова изплашени хора. Аз разчитам единствено на Господ, на никой друг. Когато имаше положителни проби, цялото семейство се поставаше под карантина, нали, евентуално след това се проследяваха ежедневно, нали, са си вкъщи. Мисля, че нямаше проблем. Всичко, нали, спазваха се нещата, веднага бяха прекратени такива масови мероприятия, бяха отложени във времето, все още са отложени, балове, сватби, рождения, църквите се предаваха само онлайн. Ама тук не бяга и надежда. За коронавируса, да пътуваме, да знаем как да се... По наше проучване, наистина много хора са прибегнали до бърз кредит, до хора, техни близки от чужбина са им изпратили парични средства, за да преживеят. Има някой отива, има някой си седи вкъщи, гладни, жадни. Чакаме да се оправи вируса. Аз си бих на работа. А, вие си излизахте? Да, излизах си, от декларации, да. И си взех тия неща и си на бачкане. Сега понарежен от шефа, ни пуснаха отпуска. Придружаваме ги до бюрото по труда и попълваме там документи, с които те да се регистрират като безработни и да получават някакво. Да, да. Доста хора си загубиха работата и по-скоро не заради това, че нямат уменията да работят или съответния работодател вече няма как да поддържа, нали, този работник. По-скоро е заради самата информация, която изтече, че тук е огнище на зараза. Разбираме ги, работодателите се страхуват. Те може да се върнат на работа, пък техни близки, които са безработни и са регистрирани в бюрото по труда, може да се облагодетелстват и да получават една минимална заплата от там.